ще успее ли Доналд Тръмп да спечели втори мандат в битката за Белия дом и ще признае ли изборните резултати? Или Джо Байден ще успее да го победи след окончателното преброяване на гласовете? Наживо от Вашингтон и Уилмингтън. Над 4000 случая на коронавирус за денонощие, 63-ма починали. Премиерът обяви, че държавата няма да бъде затварена. Държавата няма да спира. Психиката на хората трябва да е стабилна. Новата програма за саниране ще бъде безплатна за собствениците и те няма да дофинансират изграждането за новите фасади на жилищата си. Европейския съюз иска през следващите години абсолютно всички сгради да бъдат санирани. Намерихме вариант, модел, при който всъщност съфинансирането няма да бъде от собствениците. Добър вечер, това е Посвети у нас. Америка и целият свят са в очакване да разберат кой е новия президент на страната. Гласовете се броят в момента, а резултатът се обръща вече няколко пъти. Можете да следите данните в реално време на сайта ни. На изборите гласуват 240 милиона американци, но последната дума е на електоралната колегия – сбор от представителите на всеки щат. Към момента води кандидатът на демократите Джо Байден. Решаващата битка и този път е в няколко щата. Техните губернатори казаха, че забавянето на резултатите в момента е знак, че системата работи и се брои много прецизно. Нищо няма да бъде ясно, докато не бъдат преброени и всички гласове по пощата. Тази година те са рекорден брой и заради коронавируса. 100 милиона американци решиха да гласуват от дистанция по този начин. Темата се превърна в основна на кампанията. Настоящият президент Тръмп настоява, че тези гласове са нелегитимни, защото не са защитени достатъчно от манипулации. Опонентът му, Байден, обаче очаква с нетърпение да чуе резултата от всяка една бюлетина. Последните резултати към момента показват преднина за кандидата на демократите Джо Байден. Данните са от 42 от общо 50 щата. Сегашният президент Доналд Тръмп към момента има 214 гласа подкрепа от електорите, а Байден 237. В американската избирателна система не процентите, а това са най-важните числа. Защото американските граждани не гласуват пряко за президент. А всеки щат, според броя на населението си и според това, коя партия е спечелила изборите в него, изпраща определен брой електори, демократи или републиканци в така наречената избирателна колегия. Тя е съставена от общо 538 члена. Който от двамата кандидати събере мнозинство от 270 души в тази избирателна колегия, той става президент. Обикновено електорите се съобразяват с волята на своя щат, но има и случаи, в които подкрепят противниковия кандидат по своя преценка. И Тръмп, и Байден могат да разчитат на твърди гласове в щатите, които традиционно и категорично подкрепят партиите им. Има обаче няколко колебаещи се щати, в които не е ясно кой ще победи – републиканците или демократите. За сега Тръмп печели 23 щата, а Байден в 20. Най-оспорвани в момента е крайният резултат в щатите Мичиган, Уисконсин и Пенсилвания. Нашите пратеници следят динамичната ситуация на място от Вашингтон. Сега включваме Александър Марков. Здравей, Сашо! Доста интересна ситуация. И двата щаба са готови да обявят победа. Единият даже почти го направи. В същото време улицата, властите и бизнеса очакват протести тази вечер.
Здравейте, с напредването на деня се увеличават и очакванията сред американците да разберат как вървят резултатите в щатите от ключово значение за изборната победа на изборите за президент през 2020 година. Буквално преди минути проекциите на CNN и Associated Press обявиха, че кандидата на демократите Джо Байден печели Уисконсин, което е огромно развитие до момента. Остава да бъдат обявени победители в Пенсилвания, Мичиган, Джорджия, Северна Каролина и Аризона, която по всяка вероятност Байден също ще спечели. В този момент в Филаделфия, в Пенсилвания, се провежда митинг в подкрепа на Джо Байден. Самия Байден и Тръмп се очаква да направят изявления по-късно тази вечер, каквито направиха и снощи. Associated Press съобщи също така, че юридически екип на президента Тръмп ще поиска временно спиране на преброяването на бюлетините именно в Мичиган и Пенсилвания. Това дава яснота колко важни са тези щати. Оттам ще дойде изборната победа, за който и да било от двамата кандидати. Доналд Тръмп успя да направи нещо през 2020 година, което направи през 2016. Спечели Флорида, изключително важен щат с 29 електорски гласа. Спечели и Охайо, който е щат предвестник, известен с това, че гласува за всички бъдещи президенти. Байден пък успя да е на път да грабна Аризона, която е традиционен републикански бастион. В изявления късно с нощи между 1 и 3 сутринта Джо Байден призова своите привърженици да запазят търпение, докато не бъдат преброени всички бюлетини, а Доналд Тръмп побърза да обяви изборна победа. Вижте още от техните изявления. Милиони, милиони американци гласуваха за нас днес. А една тъжна и малка група от хора се опита да ги лиши от правото им на глас, но ние няма да го допуснем. Спечелихме навсякъде и изведнъж съобщиха друго. Резултатите показват, че имаме повод да празнуваме. Вярваме, че вървим към победа на тези избори. Знаем го заради безпрецедентното ранно гласуване по пощата, за което ще трябва време да се обработи. Сашо, да обясним защо се бавят резултатите и кога да очакваме да бъдат готови. Бавят се, тъй като изборните власти в Пенсилвания, в Джорджия, в Северна Каролина поискаха няколко дни отсрочка между 2 и 3 и им беше дадена, за да приемат всички пощенски бюлетини, които тази година са рекорден брой. Около 60 милиона американци решиха да упражнят по този начин правото си на глас заради коронавируса. Смята се, че предимно привърженици на демократите са избрали да гласуват така, което означава, че би имало синя вълна. В Пенсилвания, например, който е щат от ключово значение за тази победа, бюлетини с клеймо 3 ноември могат да бъдат приемани до 3 дни след края на изборния ден, т.е. до 6 ноември. Колко време би отнело след това обработката на тези бюлетини и преброяването им е отворен въпрос. За това се бави обявяването на резултатите там. Вижте още какво каза по този въпрос губернатора на Пенсилвания. Забавянето, което виждаме, е знак, че системата работи. Тя е нова, влезе в сила миналата година. Имаме 3 милиона бюлетини, пуснати по пощата. Броенето им отнема време, така че е възможно да не знаем резултата дори днес. Но най-важното е, че ще имаме точни данни, дори това да отнеме повече време, отколкото сме свикнали. Президентът Доналд Тръмп вече обяви, че ако се наложи, ще се обърне към Върховния съд и към щатските съдилища по отношение изборните резултати и начина на обработка на бюлетините. Според експерти и юристи, това обаче е дълъг и трънлив път. Вижте още по този въпрос. Нашите избори на практика се провеждат от щатите, така че ако някой иска да оспори резултатите, ще трябва да заведе дело пред щатските съдилища с твърдението, че е нарушен местен закон или че начинът, по който гласовете са броени, е в нарушение на закона. След това делото трябва да бъде разгледано и оспорвано пред Върховния съд. Но трябва да посочите много конкретно нарушение на Конституцията на Съединените щати. Накрая да кажа, че за щастие мащабните протести с очаквано напрежение, които се очакваха в Вашингтон, в Нью-Йорк, в Чикаго и в други големи градове на страната, не се състояха. Имаше протестно шествие късно с нощи тук. В момента продължават също да се събират хора на площада пред Белия дом, но взетите мерки за сигурност от страна на полицията дават резултат. Обществените сгради и магазините заковаха телашите ни плоскости по витрините си срещу вандалски прояви още преди няколко дни. Но през целия ден Вашингтон
остана спокоен. Предстои да видим как ще се развие деня тук. Александър Марков от Вашингтон. Следим ситуацията. Европейският съюз и НАТО за сега запазват мълчание за изборите в Америка. Премиерът на Словения беше единственият европейски лидер, който днес прибързано поздрави Доналд Тръмп. Вероятно това се дължи на факта, че съпругата на Тръмп, Мелания, е от словенски произход. От Еврокомисията напомниха, че ще коментират, когато бъдат преброени всички гласове и бъдат обявени окончателните резултати. Ясно е, че американците са избрали Доналд Тръмп и Майк Пенс за още 4 години. Написа днес в Твитър словенският премиер и ги поздрави за силните по думите му резултати. Говорител на Европейската комисия отказа да коментира прибързаните поздравления от Словения, но напомни, че подобно изказване не се вписва в европейския подход да не се коментират избори преди да има окончателни резултати. Върховният представител по въпросите на сигурността и външните работи Жозеп Борел каза днес, че отношенията между Съединените американски щати и Европейския съюз трябва да продължават да се развиват въз основа на общите ценности и история. Какъвто и да е резултата, Европейския съюз ще се опита да си сътрудничи с Съединените щати, за да развие възможно най-положителните отношения. Проблемите, пред които сме изправени, са огромни. Първият е борбата срещу пандемията. И в Съединените щати, и в Европа срещаме трудности с овладяването на вируса. След това трябва да възстановим икономиката, трябва да се справим и с климатичните промени. Изправени сме пред нови проблеми със сигурността и с връзките с Китай. Всичко това изисква добри отношения с Съединените щати, на общи ценности, на дългата ни история на сътрудничество. И това би трябвало да бъде така, без значение кой ще е стопанина в Белия дом. На фона на обтегнатите през последните години отношения с Вашингтон, Брюксел очаква с интерес кой ще бъде следващият президент на САЩ и дали то отново ще присъедини страната си към Парижкото споразумение за климата или ядрената сделка за Иран и дали ще върне американските военни отново в Германия. Всичко за изборите в Съединените щати може да следите на сайта ни bnetnews.bg. Там в реално време може да видите и как се променят резултатите от броенето на гласовете. Другите водещи теми. Рязък скок на новите заразени с COVID-19 у нас. Преминахме психологическата граница от 4000 нови заразени за денонощие. На практика всеки трети, който се е тествал, е заразен. Няма да се затваря държавата, категоричен е премиерът Бойко Борисов. В началото затваряхме държавата, защото не знаехме какво е. Да, даде ефект. Сега знаеме какво е. Сега знам, че самодисциплината, грижата за другия човек, за себе си. Само това ни спасява. По 500 оздравяват. Те трябва да работят. Държавата няма да спира. На хората трябва да е стабилна. Чините почват, прощайте, да излизат. Февруари, март, април ще изправя така държавата. Не се подвеждайте по лъжците. Те това целяха. Пуч. Сега да няма парламент, да не може да се взимат решения, да не може да се финансират системите, държавата се срути и да казват за това е виновен Бойко, айде сега ще правим президентска република и ще отиваме на друго място. Няма да стане. Нови мерки срещу заразата у нас ще бъдат определени хотели за карантиниране на заразени хора. Обмисля се и обособяване на болници, специализирани само за лечение на COVID-19. Всяка голяма болница в страната трябва да разкрие 200 легла за COVID-пациенти. За да не се бави приемът в болница, в столицата ще заработи електронна система, която в реално време ще показва къде има свободни легла и къде не. Всичко това ще бъде регламентирано в заповед на Здравното министерство, която предстои да бъде издадена. Темпът, с който се развива епидемията, принуди властта да премине към следващата стъпка – реорганизация на целия процес по осигуряване на свободни болнични легла, още преди болниците да успеят да изпълнят напълно предишната заповед за разкриване на COVID-зони.
проблема в това отношение го има и да се действа максимално бързо. А имахме готовност, когато тя достигне 4000 души, да започнем да създаваме специфични структури в лечебни заведения и цели лечебни заведения за грижа за пациентите с COVID. Така в големите областни болници с над 700 легла, 200 ще бъдат отделени за COVID пациенти. Ще бъдат обособени и зони за карантина на заразени с вируса в определени хотели. Срокът е до края на деня, в който ще бъдат предложени хотели. Имаме готовност вече за София и за София област, като ще бъдат предложени такива места на територията на цялата страна. 6 болници в столицата ще се преструктурират, за да се създадат новите COVID-отделения. Това са окръжна болница София Мед, Токуда, Александровска, Пирогов и ВМА. На хартия и в момента в София не би трябвало да има недостиг на легла. Това потвърди и самият здравен министър. На практика обаче, както ви показахме вчера в новините, приемът става след десетки телефонни разговори на служителите в координационния център. Няма болница, която да откаже, а няма болница всъщност в момента, която да го приеме. Една от причините – информацията за свободните легла идва два пъти дневно по имейла и не се обновява. Веднага, щом дойда на смяна, почвам се обаждам на всяка една от болниците по списъка да проверят дали тези числа, които са дали тук, са истина. Днес стана ясно, че това ще се промени. Тази сутрин при съвещанието при министъра беше поставен остро този въпрос за достоверността на бройките свободни легла в COVID-центъра. В момента в Министерството на здравеопазването съм възложил на госпожа Начева създаването на такава система, която да се вижда в националната система, която е за COVID-19, където се събират данните и се обобщават всеки ден пред вас. Ще бъдат предприети и други мерки. Връзка между COVID-отделенията и линейките чрез радиостанции. Линейките ще бъдат оборудвани с лаптопи с приложение за свободните легла. Освен това, всяка сутрин здравните инспекции ще получават информация за отказан спешен прием на пациент. Така, според Здравното министерство, ще се сложи край на лутането между болниците. Вицепремиерът Екатерина Захариева се самоизолира, след като заместник министър Петко Дойков даде позитивен резултат за COVID-19. И двамата участваха в делегацията в Берлин за тристранната среща с представители на Република Северна Македония за разрешаване на спора между страните ни и условията на България за започване на преговори на съседната ни държава за членство в Европейския съюз. Цялата делегация е под карантина. По темата президентът Румен Радев днес се говорил с президента Стево Пендаровски по телефона. Двамата са обсъдили възможностите за посещение на Пендаровски в България. А у нас депутатите от ВМРО смятат, че двустранният договор за приятелство и добросъседство не се спазва от Република Северна Македония. Те се надяват Балканската стена, както я наричат, да бъде разрушена, но не с цената на компромиси. Според тях, един от показателните примери за неизпълнение е отказът от строителството на коридор номер 8 и пречките пред българския бизнес. Саботиране е работа на двустранната историческа комисия. Ограничаване правото на българите, включително и на български граждани, с редовни паспорти в Република Северна Македония, продължаващата манипулация с историята в учебниците, яростната антибългарска пропаганда в медиите, са само част от политиката на управляващите Каравардар, която няма нищо общо с принципите на Европейския съюз. И тази сряда протест с искане за оставка на главния прокурор Иван Гешев. От Правосъдие за всеки се събраха малко след 18 часа пред Съдебната палата в София, където бяха подкрепени от майките от Системата ни убива и представители на Орловград. Протестиращите настояват за реформи в прокуратурата и съдебната власт и за оставки на Висшия съдебен съвет. Демонстрантите шестваха до Министерския съвет, а след това блокираха за кратко кръстовищата пред Софийския университет и Орлов мост. Новата програма за саниране ще бъде безплатна за собствениците и те няма да дофинансират изграждането за новите фасади на жилищата си. Освен това, вече ще могат да кандидатстват не само живеещите в блокове, но и тези в къщи. Това съобщи заместник министъра на регионалното развитие Деница Николова в интервю за предаването Бизнес БГ тази вечер. Новата програма за саниране се очаква да заработи в началото на 2022, като по нея се очаква да бъдат обновени още около 2000 жилищни сгради.
Тя е част от пакета за енергийна ефективност в размер на 3 милиарда лева, който се финансира по линия на плана за възстановяване и развитие. Общият размер на плана е 12 милиарда лева. Намерихме вариант, модел, при който всъщност съфинансирането няма да бъде от собствениците, а ще бъде през нарочен фонд за декарбонизация, който ще генерира своите приходи основно от продажбата на парникови емисии и, разбира се, други финансови източници, които са налични на национално ниво. Така че добрата новина е, че новата програма за саниране всъщност няма да изисква допълнително съфинансиране от собствениците по отношение на мерките, които ще се изпълняват на територията на страната. И на финала, отново поглед към изборите в Съединените щати. В този момент демократът Джо Байден прави изявление. По думите му, той има достатъчно гласове, за да спечели Белия дом. Той казва, не съм тук, за да обявя победа. Резултатите следете на сайта ни. Спокойна нощ.